Ама самото криминално деяние. Нали, тези, които са работили в службата, знаят. Първото, което отиват, махат телефоните. Е, те са на власт, защо се пазват от телефоните? Общи кажат, ако е благодаря за еди какво си, еди що си. Единия идва конспиративно, оглежда. После другия идва, оглежда, маха телефоните, пак сяда. Почва да пишат на бележки, тък-тък. Прибира вътрешния джоб и вика, къде са нещата, ами вади отзад, заповедай, гледай ги. Не дрънчи нищо, добре. И на другия ден турбите заминават най-вероятно към Радев. Там са назначенията. Там са назначенията. Просто вика, нападат семейство му. Кой нападат? Те ни нападат нас непрекъснато. Кой напада? Че го питали, що като си дават подарък? Окей, аз разбирам, дават си подарък, прегръща се, целува се, благодари. Това си пишат листи. Какво слага в джоба? Кой е писал? Благодаря ти. Те нас на идиоти не ни правят. Пише му благодаря, он го прибира в джоба, хо-хо. Телефоните махат. Телефоните си, но стай, ако приемаме, аз съм доверчив човек, че са искрени. Дават си подаръци, поздравяват се. Аз не знаех, че президентството се занимава с трансплантации, явно. Това е било нещо, което не сме знаели.